Айде, разкажи сега. Книжката за Шаро. Шаро Белята, да, Шаро Белята. Какво правил Шаро Белята? Липките и чакали ден слънцето. Чакали. Мале, отишъл и какво разпилял той? Тривичката на козленцето разпилял, да. А на Петлю какво направил, мамо? Взел какво? Пашката на Петлю. От опашката какво взел на Петлю? Пера? И къде си ги сложил? Мале, сложил си перата на Петлю. На Петлю перата ги взел и си ги сложил на главата. И какво направил после Шаро Белята, бе? Няма амам, Шаро. Няма амам? За Шаро ли няма амам? Да. Ама щото се държи лошо. Да. Точно така. И какво после той е направил? Къде отишъл после Шаро Белята? Я да видим. Я виж на другата страничка. Къде отишъл Шаро? Тук. Къде тук? Я да видим. Тук Шаро? Къде отишъл? При котето и какво направил, мамо? Топил мексито и котето на котето. На котето млекцето изпил Шаро, така ли направил? Ах, то Шаро. И после Шаро се замислил и какво казал? Аз съм доволен на всички животни, други плачат. Така ли, мамо? Да. И на другия ден той решил какво да се държи вече? Лошо. Лошо? Вече да не се държи лошо, а да се държи добре. Добре? Да, и какво направил той? Кой шака? Шаро ли? Не, аз. Добре.